Слушай. Или подойти к учителю. Слушай, меня! Выходи со скатка! Что я сделала? Ну, выходи отсюда! Коватка! Это что за лиза? Какое? Гадина! А? Иди отсюда! Так, какво ще кажете? Това го записах, защото може да се загубя, ми се вижда хубаво. То е в Русия направено, но виждате и смятам, че знаете, че и в нашите училища е подобна ситуацията. Учителите и учениците водят една жестока война за надмощие. Спирам до тук. Живот и здраве ще... ние сме говорили много по тия въпроси, но това го документирам просто.